Професор Михаил Константинов, за деня на избора. Какво трябва да знаем за деня, в който избираме местна власт? Първо да направим своя избор предварително, а не да влезем в така наречената тъмна стаичка и там да почнем да се чудим за кого да гласуваме и да бавим изборния процес. Да отидем на време да гласуваме, желателно е преди 10-11 още. И след това да си гледаме работата, а не да се струпаме в последния момент, защото знаете, че по закон изборите приключват 19 часа в 7 и максимум още 1 час може да се гласува. Имаме 13 часа да гласуваме. Евентуално от 7 до 20 вечерта, така че нека да разпределиме така, изборния натиск. Каква избирателна активност се очаква предвид процеса, който съпътстваше тази кампания? Избирателната активност е малко абстрактно понятие в държава, която не си знае колко е населението и къде е то. Но ако излезе да гласуват 3 милиона души, което очаквам, при налични 5,8 в страната е над 50%. Дай Боже да излезе 3 милиона, може да са и малко повече. Бих се радвал, ако са 3,2-3,3. Но и 2,8 няма да е толкова страшно. Европа гласува толкова, 40-50 на 100, това би било вота и на 25 октомври. Много хора са демотивирани да отидат до урните поради няколко причини. Корпоративния вот и купения вот. Какво може да стимулира хората да отидат дурните? Колкото и да е парадоксално, именно това, корпоративния вот и купения вот, защото той вече е купен вот и той ще бъде пуснат в урните. Ако искаме нещо мъничко да променим, е като излезем и ние да гласуваме, да намалиме дяла на този вот. Какви са изненадите в един такъв изборен ден? Той продължава 13 часа. Възможни са изненади от всякъде. Чак толкова големи изненади, аз не очаквам, защото основната търговия вече е извършена, знае се кои гласове къде ще отидат. Това е една добре смазана машина, която работи от много години в България. Има една част от българското население, което изобщо не гласува, освен за някакви пари. Което, между прочим, е едно мотивирано гласуване, защото когато вие гласувате за 50 лева или за 30 лева, това са си 30 лева в джоба ви. А аз като гласувам, общо взето е за едно обещание на политици, което няма да бъде изпълнено. Така че ако накрая някой попита кои са били по-умните, аз веднага казвам, тези, които се продадоха гласа циганите, на шега разбира се казвам, поне знаят за какво са гласували. Разбира се, купуването и продаването на гласове е престъпление, ние го знаем това нещо. И е време да има ефективни присъди за това. Докато няма ефективни присъди, само си раздаваме условни присъди и глоби, така ще бъде. Библейският, като ти дават да вземеш, но ти сам преценяваш в тъмната стачка за кой да гласуваш. Може ли да вземеш, а пък да гласуваш за някой друг, на който да му дадеш? Така, аз това даже го препоръчвам. Тогава вече според мен няма и нарушение на закона. Вие сте взели ни пари, защото сте бил симпатичен на някого, той ви ги е дал, си гласувате за който искате. Значи не сте си продали гласа. Само, че това никой не работи по тая наивна схема. В България се плаща за свършена работа. Не плащате някой да че ви нацепи дървата до година. Сега, за какво говоря? Сделката е с тартора. Той не е по-отделно с избирателите. Тартора, който командва избирателната маса, корпуса. Вие от тартора, аз съм, да кажем, дилър на една партия, отивам при тартора и казвам, пич, искам 1000 гласа в тия две секции за тази и тази партия. Като ги получа, имаш по 50 лева на глас или по 80, даже по 100. Но трябва да ги преброя тия 1000 гласа. При което тартора вика своите хора и казва, момчета, това е сделката, вие си знаете и те си знаят. Тигните не са глупави хора, те са ни от най-така оправните хора в страната. Те знаят прекрасно, че ако гласуват правилно, ще вземат ни пари. Ако не гласуват правилно, тази ще ги изпука от бой и от тормоз. Така че там просто нещата са ясни, но се плаща за свършена работа. За свършена работа, а не за намерение. Ама не, той че какво е да ви плащате, той прави каквото се иска в тъмната стаичка. Аз ако съм сериозен дилър на гласове, няма да работя по този начин. Това нещо как може да се пресече? Полицията, прокуратурата? Сигурно има някакви начини да се пресече. В момента няма и усилия то да бъде пресечено. Може би най-абстрактно казано, трябва да убедиме хората, че гласът им има значение и че не е много смислено да го продават. Защото ако един политически дилър е дал примерно половин милион за кампанията, за да бъде избран, представете си колко после ще открадне, за да си избие първо инвестицията и второ да вземе своето. Така че от тази гледна точка ние сме взели ни 50 лева, после за 4 години той ще ни ги съдере от гърба. Ако започнем всички да мислим по този начин, търговията ще намалее. Но нека да не се самобичуваме толкова. Търговията с гласове не е измислена в България.
тя особено много процветяваше 60-те години в Съединените американски щати, в следвоенна Италия и в разни други такива демократични държави. Ние оттам сме го взели това нещо. Не сме го измислили, но имаме приноси. Значи българският политически гений е довнесъл някои така нововведения, които още по времето на Байганю и Алеко Константинов са били известни. Сега, разбира се, са по-модерни и те са известни. Общото учебник може да се напише за изборна манипулация. Опираме до една друга теза, че политическата идея струва 20 лева. Толкова ли е ефтина една политическа идея? Е, за конкретния човек, да. Но като умножите това по броя на избирателите, не е толкова ефтино. На местните избори няма кой знае какви идеи. На местните избори трябва да има почтеност и справедливо разпределение на средствата. Това е което очакваме ние от местните управници. Големите държавните идеи си имат друго ниво на управление. Значи по места трябва да не се краде толкова. Това е моя лозунг. Крадете по-малко, бе хора. Няма го в гроба да отнесете всичко, което сте накрали. Крадете си нормално, 15% се краде, както по света. Тук в България се краде на някои места 80%. Това е чудовищно много. И тие, които крадат толкова много, ще си докарат неприятности. Добре, де, ако следваме американския модел, това означава, че политиците си купуват време и то реално в България, като са стартори директно към избирателя. Еми да, това правят. Това правят, но не само тук, да. Хайде пак отново да го кажем. Да. Демокрацията в някакъв смисъл си загуби смисъл на световно ниво. Всеобщото избирателно право има добри страни, но има и лоши. И все пак през по-голямата част от демокрацията, бих казал точно 98,5% от времето на демокрацията, което е 2500 години, имал някакъв ценз за гласуване. Имуществено, образователен, даже религиозен, ако искате, зависимо за какво се гласува. А отпадането на ценза е през последните 60 или 80 години, което вкарва големи така, електорални маси в процеса, което от една страна е добре, но от друга страна не е толкова добре. Какво демократично има в това, когато едни хора, без изобщо да мислят за кого гласуват, гледат кой ще даде повече пари и гласуват за него. Значи, ако това е смисъл на демокрацията, дайте тогава да преформулираме тая демокрация. Значи, това, аз не казвам, че е непременно лошо, но излиза много лицемерно. Говорим се за високи принципи, народовласти и разни глупости, а както тук що видяхме, става просто за едни пари, които се инвестират и после се взимат обратно от същите тея, в които са инвестирани. Добре, защо даваме тогава толкова много пари за избори? Министерство на финансите отделя едни милиони за избори. 30-40. Е, сега нали знаете защо са изборите? Има една добре пазена тайна и е политкоректно да не се говори за нея. Аз обаче си говоря. Знаете ли как се сменя власт? Как? По два начина. Или с калашници, или с бюлетини. Ние бихме искали да е по втория начин. По първия го виждаме сега в Северна Африка. Там в момента сменят властта всеки ден с калашници. Ако се откажем от бюлетините, ще трябва да се хванем за калашниците. А не, значи ние правим избори не за да изберем по-добрия, не за да изберем по-малко крадливия. Много често избираме даже по-лошия. Но го избираме по мирен начин. Не си режем главите. Демокрация с химикалки, а не с калашници. А не с калашници. Точно така. Това е в крайна сметка. А сега, ако можем и някой по-малко крадлив да изберем, берекет версън. Залога на тези местни избори. Кой е? Евросредствата ли са в основата? До голяма степен евросредствата. Изобщо средствата, защото вече общините стават все по-самостоятелни финансово, което е хубаво. Което означава и големи възможности. Значи един разумен управник ще може да вземе и за себе си нещо, и за семейството, и да остави за хората около него. Ние не искаме да ни управляват ангели. Ангели не се раждат никъде, освен в нашите глави, в Библията и там в измисления свят има ангели. Хората са земни хора със своите слабости. Така че ние очакваме едно реално управление, една мярка, както за всичко в живота. Не е толкова трудно човек да бъде така, как да ви кажа, предимно честен. Напълно честни хора няма някакво да се лъжим. Но хората това го усещат. Знаете, някой казва, ето той е добър човек. И никой няма да му се сърди, ако той си направи една нова къща. Но когато си направил 10 нови къщи и за сметка на това селото там тъне в мизерия, е това вече недопустимо. Те затова стават революциите, защото се уливат управниците. Ние сме съгласни, че управника трябва да е по-богат от нас. Той затова е отишъл там и си е така нарушил рахата. Но когато прекали, хората се дигат и му режат главата. Има една приказка, че това, което не могат да свършат учителя и попа, го върши кмета. Ете, учителя, попа и кмета са основните фигури в едно село и не напразно комунистите след 9 септември изклаха във всяко българско село учителя, попа и кмета. Те така избиха 30 000 души.
Няма значение виновен, невиновен, бил с властта, не бил. Целта беше да се обезглави нормалността във българското село, за да може да се дели бейства и да се въведе силово комунизма. Е, виждаме резултата още. Другата поговорка е, иди първо в дома на кмета, за да видиш как ще управлява. Това също е един добър съвет. Значи, разумният кмет има добър, хубав, красив дом, но пак да го повторя там. Не трябва да има оливане. Но и човек се живее по-спокойно. Значи, нашите тапаци не осъзнават, че като се накрадат, те си затрудняват живота. Почва сега да мисли как да пази награбеното. Как да не му увлекат детето, как да не го гръмне конкуренцията. Това не е живот. Нормалните хора си взели своето, живеят си живота, свиркат си, веселят са, докато големият крадец живее неспокойно и накрая пада и в затвора. С една дума най-хубаво е да не се краде. Да се живее честно, разбира се, защото тогава човек спи спокойно и това е най-хубавото нещо, което може да получи, и да не се срамуват децата ти от тебе. Това са двете неща. Живей спокойно и направи така, че близките да се гордеят с теб. Най-честите манипулации в изборния ден, на които всички знаем, че са така, но няма как да ги превъзмогнем законно. За съжаление, видяхме, те вече са извършени. Покупко-продажбата е извършена. Иначе, в момента, в който е създаден секционния протокол, нека да знаят всички българи, че там вече го захапва българската изборна машина, която е най-добрата в света, без преувеличение. Но каквото си направите в секцията, там вече никой не може да го след това промени. И затова отваряйте си очите на четири. И членове на секционни комисии, и наблюдатели, и застъпници, и журналисти, всички, които сте вътре в секцията, отваряйте си очите на четири. И няма да ви излъжат. Това е. Изборите сега в неделя, квалификация към по-сериозният избор, балотажа. Така ли се очертаваш? Има ли балотаж според прогнози? На много места ще има балотаж. Обикновено, грубо казвам, на половината места има балотаж, но освен това не забравяйте изборите за общински съветници, които са еднократни. Те са само на 25 октомври. Общински съвет е не по-малко важен от кмета. Даже те са еднакво важни. Повечето решение кмета не може да ги вземе без санкцията, без разрешението на общинския съвет. Кмета не може да купи един стол без общинския съвет. Да. Те да се работят заедно, което е хубаво понякога, но те се и контролират. Така че много внимавайте кога избирате в общинския съвет и много внимавайте кога избирате за кмет. В крайна сметка стига това. Всеки път тревем как са ни излъгали. Ме и хората са на пазара. Изберете си стока. Това е все едно всеки път да отидете в магазин и да ви лъжат. И ако не сте така, значи трябва да се замислите вие как купувате и пазарувате. Едва ли вината е само навън. Всички сме си виновни за държето, което се намира. Айде да не се лъжим. Бюлетините, другия така основен проблем. Дълги, напоителни, хартия от всякъде. Факта и затова трябва да сме взели своето решение преди да влезем в въпросната тъмна стаичка. И още веднъж, нека хората знаят, ще има забавения при обработката. Ще има първо в секцията, докато преброят всичко. Докато преброят така речените преференции. Та има някакви особености. Кои преференции се дават за първия? Ще има спорове. Ето, например, добре е да знаят, ако случайно ни слушат, че там, където има невалидни преференции, които са унищожили взаимно, те пак се броят за първия. Значи, или бюлетината да няма никакви преференции, или при невалидни всичко това отива в първия. Така, там е първото забавяне. Второто забавяне е, когато те отидат в общинските комисии. Там трябва да бъдат вкарани всички тия числа в компютрите. Там, където има технически грешки, да бъдат оправени. Това иска време. В това отношение са най-сложните избори в цялата ни история. Нагласата на всеки един за изборния ден, каква трябва да бъде вашия съвет и послание? Трябва да бъдем отговорни, бодри. В крайна сметка това е един малки празник. Те отиваш, изборите, виждаш с приятели, поговорите, пуснете си гласа, пинете една бира, разходите си из природата, починете си и няма смисъл да се взимаме на сериозно толкова. Като спечели противника, голяма работа. Това е нещо като матч Левски ЦСКА, но ако може да няма меле след това, ами си стиснам ръцете, защото все пак ще живеем още 4 години заедно поле. Ферплея. Това е много важно, ферплея. Ферплея значи да уважаваме себе си преди всичко. Уважаваш себе си, уважаваш и опонента. Добре, благодаря ви за това интервю. Михаил Константинов, директно от неговият кабинет за изборния ден и за изборните нагласи.